А, здравейте, пичо, не ви видях. Здравейте, здравейте. Хващате ме в много приятен момент. Както виждате, аз се намирам на това прекрасно място с тези лампички зад мен и съм тук, за да ви разкажа за Netera. Четър протекция. Както знаете, аз работя с Netera от известно време и днес за мен е чест да ви споделя част от техния репертуар, защото вие ги познавате само като Bulletproof DDoS защитата, която използваме за нашия GTA 5 Roleplay сервер. Но както знаете, Netera не са добри само в това. Нека си поговорим обаче първо за тяхната DDoS защита. Останете и изгледайте видеото до края, защото там съм подготвил изненада за вас. Промокод е тътри. Уважаеми дами и господа, DDoS защитата на Netera е изключително ефикасна. Тя е като каско за вашия автомобил, тя ви пази. Така както Netera ви пази. Пази вашите сървъри, вашите компютри и прави така, че когато има организирана киберпрестъпност по ваш адрес, особено след като сега Ченгена годината господин Явор Колев си подаде оставката, те са вашия най-добър приятел. Ако имате проблеми с DDoS или ако смятате, че сте жертва на чести DDoS атаки, Netera имат работещо по дяволите решение за вас. Аз мислех, че няма решение за DDoS. Netera ми намерих. И смятам, че това е невероятно. Говоряки за сървъри, приятели, Netera всъщност са дата център и хостинг компания. Те могат да хостват вашите сървъри, както на хардуерни dedicated машини, така и на онлайн машини. Техният Cloudware сервис е изключително надежден за малки гейминг сървъри, за хостове на сайтове и всякакви други такива неща, от които вие имате полза. Как да спестите 30 лева флет от цената, останете до края на видеото, разбира се, за да разберете. Също така, Netera разполагат с невероятни възможности. Техният дата център в София, където примерно се хоства нашия GTA 5 сервер, е мега як. Значи той има като затворе, ограда отпред, с бодлива тело, всички защити, които може да си представите. И, сканира ви окото, за да влезете и серверите се намират в едни коридори, които са вентилирани. И там, където сте между серверите, има студени коридори. И там се охлаждат. А където са задните части на серверите, има топли коридори. Супер яки неща. Най-големия, най-хубавия, най-добрия дата център в България – Netera. Карате ли кола? Разбира се, че карате кола, защо иначе бихте гледали това видео. Естествено, това, което казах, няма особена логика. Но е важно да знаете, че ако карате кола и най-вече ако давате колата си под наем или на ваши приятели, Netera имат много интересно решение за това. Говоря, разбира се, за Netfleet. Това е устройство, което се монтира във вашата кола, което ви напомня кога трябва да правите каско, кога трябва да правите гражданска, кога трябва да слагате винетка за синята зона. Следи през цялото време какъв е разходът ви на гориво, с каква скорост се движите и може да записва, ако сте дали колата на приятел, с каква скорост се движи той. Чудите ли се дали drink and drive, докато докарва колата ви пред дискотеката, кара с превишена скорост, вече има как да разберете, приятели, още преди снимката от камерата да дойде на вашата врата. Искам да направя един огромен шат-аут за Netera, защото те наистина вършат работа. Знаете, аз говорим напълно сериозно, заставам само за продукти и компании, в които наистина вярвам. Netera са компания, която подкрепям с всичките си ръце, в която искрено вярвам. И с огромно щастие обявявам официално нашето приятелство. Имаме промокод ETELTRIT 2020. Може да се използва до края на 2020 годината. Най-подходящата година за промокод. Посетете линк, който е в описанието, Cloudware, запознайте се с продуктите на Netera, ако имате нужда от хостинг, ако имате нужда от DDoS защита или ако давате колата си на своите приятели. Благодаря ви, че гледахте това видео, както винаги за вас бях Преслав Ефтимов и до скоро.